игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Клоун! Види, Крис е с отчаиващи резултати. 81 победа, 200 и нещо загуби. Така ли? Да. OBS Studio не мисля, че е добро за нещо. Но Васес играе сам, Васес играе сам и печели се раз за нещо. 20 зачита за победа, нали знаеш, ретард. Ей, ретард! Трябва да уча... Само не отпускайте, бе! Айде, браво, избутайте ме, браво, браво! Браво! И мяме избутайте. Аз паднак пасам! Морта хекър. Не, аз изхвърлих сам също. Ахахахаха! Абе, не знам на къде карам, че... Много по-лесно е така. Ето! Не! Защо? Трябва да си ги минавам на first person, аз не виждам. Здрасти, Йони! Ах, пак! Ах, тос Mortal Hex. Отиде ми първото място. Аз, ако не ми е first person, не виждам нищо. Ах, аз трябва да е с first person, пък... Седмо място е, да си шивам живота. Кой те мина, бе? А? Кой те мина? Ей, какво, види, сега ще падне. Аз си мълча. Ще паднеш, Крис. Е, аз си мълча, аз за това. Аз съм на втора позиция, първа пише, че съм. Па колко е вярно, не знам. Аз съм на осма. На осма, ау. Стига, бе! Сериозно, сериозно, Mortal Hex. Ого, тук има кегли. Бутнете ма се, бе! Знаеш как? Аз до сега съм на първа позиция, ма това боска е направо. Не знам за вас, ама аз съм заложил 10 бони. Гледайте, кой ме пасна? Това, позиция. Ако не беше Крис. Това беше Крис. Не съм аз, бе. Как аз? Аз знаеш къде съм, аз съм напред. Изобщо, нали те видеха къде ме пласна? Ей, тавте! Е, там бях босен, ма не знам. О, брат, стана масивна катастрофа. Кой е на първо, монстър? Гледай, браво, бе! То, Петър! Леле! Дай, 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 дай! Не, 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 не! Е, това е една обиколка! Глево, шве, тъпто, гроб, глево! Ужас, може вече тук... Може да се само гробо, ама че ме бутне. Бути го е, Васе, айде! Айде! Ник! Сука, блин! Кенеф! Не! Подяволите! Айде, айде! Подяволите, подяволите, подяволите! Кой го каза това? Ни, че ме избутаха много лошо тук, мен. Подяволи. То, райде. Ти още на първия ли си, човек? Опа, виж кой е на първа, виж кой е на първа позиция. Имаш късмет, че то много лошо ме бутна. Аз съм точно зад баската, май. Не, Бабел Пи, паднах! Падна! О, какво съм? Минах, минах. Стига, бе, стига, бе, обръща колата, бе. А, жив е той, жив е. Аз минах. Аз не знам на къде караме. На коя позиция сте, бе? Аз съм на трета, човек. Аз съм на шеста. Ах, тос, как ме пред... Кой звъни по... Не бе! What the fuck? Це бе? Охо, приятели, къде сте? Ей, кой голяма работа? Ах! Нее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 ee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 e
го отпинах. Аз съм на първа позиция в целост. Газ! Ето ли. Защо ме... Иляне, защо? Защо, Иляне? Е, заложи 10 бона, човек. Защо за Бога, аз не те бутнах. Ема, 10 бона съм заложил. Можех да те бутнем, беше за тебе, па съм заложил. Я те лева в лицето ми. Ти имаш повече пари от мен. Я те лев в гърба ми. Не мога да разстигна монстра, а защо? Колко това нещо, бе? Една. Ужас, пет съм, ужас. Една. Не! Ах! Шибаняци! Фасе или не знам кой е идиот. Шибаняк! Брат, бе, ти! Кой ми звъниш, че ти? Оф. Фасе идиота май беше това или не знам кой. Баси, провалихте ми състезанието! Някакъв ретард ми звъни. Не, пак изпада, бе! Стига, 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 бе, господ Бог ми мина. Браво! Пребах си тази позиция, браво! Злати! Не, точно пред финиша, човек. Стига, бе. Пусти буст, пъти, бе!
Васей на седмо позиция. Васей, ама ти ли беше на убиго къде му удари? Да, идиот такъв! Ти си идиот, бе! Ти си идиот! Аз тегло ще завърша пред... НЕ! Какъв съм последен! Готови ли сте за това баталче? Увизам двигателя на бролера. Браво, браво. Аба сега ще става тук, не мога да взема. Сумо! Шо сумо? Бутаме ги. Директно да бута. Бутни техната кожа! Рау! Рек! Рек, бич! Иди, айде, нашите са. Защо си пътва така, човек? Абе, аз няма късмет, бе. Ева, сякото! Почваме ги! Айде! Дай, бич! Аз ще ги трепа от... Аре, бе, нашите да ме путат, бе. Откъде? Аре, падай, бе. Аре, некои го изглежда. Слизай, бе. Мислик. Не ме бутите мене. Мрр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  Атка, бутай го, дрин, бутай го, бутай го. Дрин. Давай, изнасяме го! Рани от Last In Standing. Не! То се спаси, фак! Човек, то се спаси много мазно. Убиваме ли ги? Не. Дай! Дай! Не бе! Не бе, идиот! Удри! О! Злати! Злати! Кво стана? Мога вас. Удри! Падай! Аймо! Айде, Васей, давай, ти си! Чакай, аз съм далеч! Поддах ли? Как може да ги така? Какво се ударих, бе? Да умираме, човек! Айде, чао! Поддах! Това не е живот, бе! Yes, бе! Спечелихме! Браво, пичове, браво! Размазахме ги, само така! Става се? Сега чакаме просто! Трябва да изчакаме и бием! Дале? Лох бе! Кой ме бута? Дай да бутаме Славито! Та гледаш всички партии, всички долу. Бойт! Добър речо. Те всеки момент ще те включат. Ева тука бе! Уби го бе! Ева тука бе! Гази го бе! Ева се! Чак аз за Слати се бутам. А си? Да. Претепля телефона? Да. Чакай. Бега от тука, бе. Даже знаеш кой ще напише? Кво? Аре бе, Златко! То бихме. О, кръв пускам аз. Сатлет. Брат, той е свикнал се на нещо да диша така на дълго такова. Мъса беги. Не бе! Леле! Ай, падай! Ам! Не му путай, не му путай! Бъй, ушите ми! Направи кълбе. Изплазах. Ааа, не успях да го целя. На кого съм от смъртта? Помощ, следват ме 30 човека. Васе, те са повече от нас, май. Аааа, че се натоправя сходцо. Пишки. Кво става там, бе? Помощ! Те са много, бе, Васе. Помощ! Защо са толкова много? Васе, рипи сме, Васе. Много са. Знам. Rip in peace. То нямам пистолет, бе. Защо нямам да го гръна, бе? Сега ще ги разкарам, бе. Ааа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 a Аре, бе, аз съм сам, бе. Хелпи! Да, трябва вече, че ми любим.
Майко, как парт коли, човек. Фак. Летат, летат. О-оу, аз се телепортнах. Аре, печели ли? Ще печели ли? Кво стана, бе? Я съм сам горе, бе, горе ми нападат тук. Уу-ху! А не, не, си, не съм сам, некъв бъркът. Аз правя поне кил, бе. Губи ме, да ви кажа само, губи ме. Епа. Край. Они са много, бе, човече. Спринте го, аз качиш това. Ме не знам, утре, сигурно. Еее, той е много нагъл! Еее. Чакай, сега ще видя. Ей, ние сме много, бе. Май сме поравно вече. Ама предния рунд май бяхме по-малко, не знам. О, браво, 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 един го очистихме. Един още веднага го праскахме. Си ме убия. Падай те, падай, падай, убий го, убий го, убий го. Ле-ле-ле-ле! Брат, не виждам! Там ставаме леве. Това наш ли е, не е ли наш къфетос? Ам. Ей го, майко, защо така? А? Е, защо така го убие? Трябваш така да го оборим. О! Уж колко рунда ви остават, бе? Помощ! Тест. Губихме един. Браво! Губихме един наш тип. Не, бе, Илянка едно не носме. О-о, Златко! Пиго към пръвата, пиго! О, браво. Кат, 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 кат. Диди, стрелях бега монстъра без искам. Е, па он мина пред мене, шо направи? Ей, стига, бе. Ей. Добре, те са доста по-малко вече от нас. На мен знаеш кой ми покажа? А, не знам. А, не, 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 бро. Некой от нашите ми стреля, байко. Ето някой да ми помол. Некой от нашите ми стреля директно. Абе, пичове, нещо намаляваме. Той какво, какво да си взема GTA 5 или FIFA 17? Кво става тук, бе? Не знам, аз не съм фен на FIFA 4. Човече, мене некой ми стреля много лошо. Нас Саши ни стрелят много хубаво. Директно направо. Леле! Тия направо ме свалиха като най-големия боклук, човек. Ама точно. Хайде, пак загубихме. Е, няма, ние... Край това беше от нас. Как може? Аз съм GTA, така че като свършите ме поканете и мен. Опитай се да джойнеш, бе, да. Опитай, да, бе, влезда. Джойнвай, джойнвай. Лаги ли ти, бе? Доли ли си, Крис? Доли ли си? Е, така ще ви спектейтвам сигурно, бе. Ама слези, аре, слези да те отепат. От колата. Отепат. Как ви? Здравейте, абе, то... хора, здравейте. Абе, то знаеш кой имаше? RPG имаше. Да, то до има RPG-та. Васе има също. Аре, бе, Васе. Къде са? Аз към. Его, един имате там. Аз към, че... Някакъв този как. Аре, бе, Васе, то... До колата, бе, до колата, криви се, бе. Здрасти. Аз съм мряко, мряко. До белата кола, бе. Има някакво, бе. На вас иначе, уж колко рунда ви остават? Злате, ей, там е! Не знам колко на дошли тата. Горе, не знам дали има изобщо не. Двама са тук. Три! Две! Али ви, али ви прохте ли мафията? Не! Няма, няма, не мога, нямам време. 10, 11, 23, 17, не мога да пея. Дай му, дай му! Почваме, почваме! Бе, они са 12, бе. А ние колко сме? Ние не знам колко. Ние сме... Едно от две. Гадна кола такава, о, давай! Не мога да бъде тук. Как другите тръгват толкова бързо, бе? А моят траш толкова бързо. Ей, брат, ти е баш ли се, бе? Стига, бе, брат! Стига, бе! Това беше най-големия. Най-големия фейл евър. Не. Holy crap. Ай, стига, бе. Ди, ди, това ме е смачка направо. Еде това е RPG направо, сега го взимаме RPG-то и ги разкитаваме. Добре, аз ако влезна в LTS-а, дали ще мога да игра? Некъв е шибан лагер. Първо ще... Първо ще бъде... Изфърлих се, айде. Спектатор. Ще мога ли? Ще бъде спектатор. Добре, аз... Замисля, ако такова... Колата не мога да я контролирам, пешо. Ти тука! Добре, на вас още колко рунда горе долу ми остава, за да знам дали си струва. Това се запали. БАМ! Бъй, къде влези? А, Крис? Малко, бе, не съм... Губата съм, под губата съм, бе! Копе ли този бях? И умрях. Какво прави този, бе? Пет,
4. Злато печелим! Сгазиха ме. Аз долу ги бих. Е, пък като си... Като си нуб, така е. Направо. Е, па шо не си. Сега сме се запътили. Сините брички са по-добри. Оставай. Няма значение. Само че ви кажем, че синьото ти дава бързина и издръжливост. Ох, не знам, обаче Геро ми дава бавнярство. Бе, верно... Ние тръгваме по-бързо, че. Не! Лад, къв е тоя камък, бе? Виж го, бе! Какъв е тоя камък, бе, Злати? А? Какъв е тоя камък, не мога го бутнем. Да, бе, и аз се дарих, не мратна. Дири, те го тоя лагера, гледа. Е, бааа, си лагера, брат. Дири, нека фатих си. Ле, ле, то фърли боба. Е, да, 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 да. Дири, крадеца го опрех малко и подскочи. Аз съм пълен идиот. Напри подхуя се боли. Оп, а за малко, опа. И край Вантер Сарда се опитва да ми направи подхуя за боли. Абе, то си Real Gamer, знаеш как се телепортира, бе? Да, бе, то е яко лазо. Приземяването поне беше достойно. Добре, сега по течението на реката. Човек, влезе на една муха в стаята ми и как ме дразни направо. Не. Сега, знаете ли, какво малко рисковано. Дали ще успеем, дали ще успеем, успяхме. Добре, те се опитват мере да ме сгазат, кобре. И ме горат и сте... Лили, краде са челно са дори порел. Искам да те да взема това, искам да те да взема там. Ах, как му лагва на това момче, направо... Опа, на тук е базата. Направо ми става жал за него. Да са на неговото място. Не! Това направо ще откача. Айм рип, стани! Е, да ти... Да! Изнасили ме. Ти ли ме уби? Не бе, как аз ще убия ти от моят отбор, ти ли ме уби? Не, това бе, аз не бе, защото тръгна да срещам към колата ми, да не съм уби. Тига бе, защото сминава бе. Аз се хвърлих като пълен бавняр просто. Аре, избудахме го. Аз исках просто да си така с гумите да се хуз. Шести рунд. Ебе, аз ищ... Тако ги биеме, май биеме. Писна вече. А, това се. Не знам. Това ти писне, Иляк. Хуйната писне, той... Поне да ги убиях. Ааа, потеглих пръв да ти факам! Е това защото аз не играя за това. Не, аз се фърлих, леле, някакъв отзад ме отнесе! Някакъв отзад направо ме отнесе. Това го видях. Е баси, тия рундове падам веднага, човек. Не погръбе! Аз се фърлих като пълния идиот. Колата се разпадна, стана на всички бъл. Те рамките са много гадни, е. Мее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 ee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 e
Да, да, бе, какви сте лагове, бе? Да, бе, чек, много лагове. Бум! Завърти го, бе. Паде, бе. Абе, то ние само сме тук. Леле, какво стана, бе, брат? Ужас, само падам, ужас, ужас. Айде. Бум. То даже полицията ме подгони. Я стрелям нагоре некъде. Ти аз имам RPG. То лагеро се опитва на ме сега. Добре, отиваме към летището. Аллах Акбар, бич! Не. Добър вечер на всички, добър вечер. Дайте! О, това беше много близко. Айде! Дай! Други хеликоптери. Аре, кола! Лошото е, че играе игра на без... Е, той е брат, той е... Той е лагер с... Стига, бе. Е, това момче е много лаг има, бе. Как живее, бе? Как живее? Той па се фърли сам. Ай, со... Не, бе! Не, бе! Злате! Ох, бе! Това ще станал, не мога разбера. Стига, бе! Помощ! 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 Там сумата и наши излетяха. Аре, бе, путнете го това, бе. Аааа! Не! Абе, вие сте пълни идиоти! Бутайте му още! Неков иде, неков иде зад нас. Съм бутал. Аре, бутайте го това, бе, бутайте го, бе. Бутайте, сбухира го, бе, бухира го, бе. Абе, не става, че... от... Не, бе, не, бе, не, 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 не